По данни на Института по геофизика към Българската академия на науките, епицентърът на земетресението е в района на Южния парк до квартал Гоце Делчев. Жителите на района обаче не са го усетили. Не съм. Вие на кой етаж живеете? Девети. Щом на девети не сте го усетили, значи не е било чак толкова силно. Аз така предполагам, да. По принцип усещам такива неща. Би трябвало, но не съм го усетил. Явно сме спали доста добре. По принцип усещам всички земетресения. Не съм усетила нищо. На осмия етаж живеем, така че бих го усетила. Нищо не съм усетила. А знаете ли как да реагирате в такива ситуации? Чак на осмия етаж? Осмия етаж, малко трудно, да. Ами, не паникьосвам се, по принцип, не. Не тръгвам да бягам, просто стоя и чакам. Търся някъде за семейството си да застана или под вратата, или в ъгъл. А не, паниката не помага. Човек. А притеснявате ли се от вторични трусове? Вторичните трусове обикновено са по-леки. Намалява обикновено. Не, не се притеснява. Каквото каже природата. Според правилата при земетресение не трябва да напускате сградата, в която се намирате, освен ако не прецените, че можете да излезете на открито в рамките на 10 секунди. Заемете най-безопасното място под рамката на вратата, близо до вътрешната стена, колона под стабилна маса или легло. Ако сте на улицата, застанете далеч от сгради и далекопроводи.